Здравейте! Аз съм Тео, изпълнителен директор на Матраци.bg, водещият онлайн магазин за матраци и продукти за сън в България. През последните 10 години продадахме над 100 000 матрака и направихме съня на 100 000 човека още по-добър. Искаш ли ти да си 100 000 и първият? Вероятно ти е трудно да направиш избор между толкова много матраци. Нека да ти помогна да направиш правилният избор с матрак iZone 7, най-продаваният матрак в Матраци.bg за последните 10 години. На първо място, iZone 7 е двулицев матрак с 7-зоново профилирано ядро и средна степен на твърдост. Това е матрак, който не само обещава комфорт, а в действителност предлага специално разработена технология, която го осигурява. Какво значи това? Всяка част от тялото ни оказва различен натиск върху матрака и има нужда да получи индивидуална опора. Това са глезени, колена, бедра, кръст, гръб, рамене и глава. Специалните напречни разрези в ядрото осигуряват индивидуално усещане на всяка от зоните, което гарантирано отпуска тялото и облегчава напрежението. 100% ортопедичните качества на матрака го правят перфектен избор за хора, страдащи от болки в кръста, ставите и опорно-двигателният апарат. Кълъфът със СИП е обработен антибактериално, като възпрепятства задържането на прах и защитава от бактерии и акарии. Това в комбинация с ортопедичните свойства на матрака го правят особено подходящ за деца и подрастващи. Тайната на добрия сън е проста. Начинът, по който се събуждаш, зависи от начина, по който заспиваш. Вземи го с 20 години гаранция, 100 дни тест период и безплатна доставка.